Давай! Заставай, готов ли си? Да. Хайде на море, лудува ми се. Ей, чуваш ли, момче? Давай! Не мога. Целува ми се. Напред-назад по Слънчев бряг. Нали сме на Слънчев бряг? Може да не пеем. Ами айде! Ще почваме заедно, искаш ли? Добре. Хайде на море, лудува ми се. Ей, чуваш ли, момче? Целува ми се. Не, аз знаеш още. Чалга не слушам, честно. Какво слушаш? Не знам. Рап, поп, нещо Какво английско. ще ни изпееш? Не мога да пея. Иначе бих. Това не е важно. Важно е желанието, не е важно, че не можеш. Давай. Ами, Давам ти го, айде, давам ти. добре. Какво искаш да ти спея? Anaconda don't, my anaconda don't, my anaconda don't want none unless you got bun, son. Браво! Сега Окей. за тази песен, гледай сега какъв подарък ти давам. О, А мерси, така, мерси, моля, мерси. моля, моля,